Izlete šibanju od kačoki. Ne produžujem evo predsta Demon Survival. I samo da kaže nešto. Na koje to nimo se gleda ni gleda. Što to... Što taj projekt ima... Jesi nema ko gleda nešto to... Tka. Ne znam što. Da, iskreno se изнечени бях качвал доста време, освен клипа на World of Warcraft, там, как танцувах с... Не помня името на героя, но обсъва в World of Warcraft. Да, с The Wanted Gamer снимах клипа, както винаги, естествено. Да, пропуснах, че днес до мен в разговора в Skype е The Wanted... Никой. Ебам се. Те. Да, сега ще покажа, нали, оцелявах си, без да снимам. И ще покажа какво направих без да снимам, къде съм фейлнал, какво съм подобрил и така. Да започнем с фейловете. Всъщност един, който е най-големия фейл, който се получи. Снимах един клип, който, нали, каня в World of Warcraft за Wanted Gamer. Ама, станаха едни работи. Нали, фейл на клипа. Сега няма да ви обяснявам какво стана, защото вас и без той ще мързи да го слушате. Там го намери да го сложа. И, да, направих проба за снимане на клипа. Снимах го, ама него няма да го качеш, аз вече съм го изстрел. Как иде? Това. Да. Като задържите вече, преди се, нали, като задържите скрола на мишката, се пълниха, нали, доколкото можеш да направиш. А сега като трябва да се задържи левия бутон на мишката. Не знам що е. Да, преди малко паднах и умрях. И затова имам 2 XP. Другия фейл, който направих, това беше най-големия фейл, може го поправя. Два крипъра минаха покрай фермата на кравите и ги ебаха. В смисъл, сещате се какво се е случило. Се наложи се да убия всичките крави, защото остана само една крава. И наложи се да убия, защото с една крава какво ще направя. Нямаш дори крави наоколо, и, нали, убих я. И от място, където, нали, вземах крави, не много надалече, ще взема още крави, там имаше още няколко май. Не съм много сигурен. И да, друго какво съм правил. В мината съм копал, имам вече диаманти. Още малко диаманти имам от предишния път. Още 3 май бяха. Да, и сега ще обясня как точно изкопах тези диаманти. Не, как точно ги намерих. Значи. Търсих всякакви възможни руди. И намерих, то не беше кол. То не беше айран, то не беше злато, то не беше лапис. То не беше редстоун. Намерих най-накрая една огромна пещера, пълна догоре с руди. Накъде да погледнеш руда? И нито един диамант. После... И нали ти отдолу имаш обсидиан. Вече го виждате. И нито един диамант нямаше. И продължих после в една пътека. И пак е пълно с руди, кол. Ама нито един диамант. После продължих. И кога да гледам? А, диаманти! Не един, не два, а сели 3 диаманта. Да, 3 са. Това с картинките стана малко по-епично, може би. Епик, може би. Да. В началото на клипа повечето, някой от вас, не повечето ли, на някой не ми пука, дори. Да, някой от вас забелязаха, че не си казах името, нали, не казах, че съм Демон Краб. Да. Смисъл... В чанала си пише кой съм, тъй че не виждам смисъл да го повтарям и аз кой съм.
Или е смисъл да казвам, аз съм Демон Крафт. Да. Той вече почва да става банално. Само здравейте там. И си продължавам да се снимам. Кой ще се снимам, така. Да, ето ги диамантите. Три. И, всъщност бяха 5 диаманта, ама си направих enchanting table, който сега ще видите къде ще поставя. И после ще го отведа до риболовното място, където още не съм го завършил напълно. Да, риболовното място е само за декорация. Както виждате, съм, нали, ще го покажа по-близко. Сложил съм цветя навсякъде, нали, където живея аз. Само и само, нали, да изглежда по-те красиво, декоративно. Я, до кой лево можем. Ето. Забелязвате ли, че като натиснем, нали, като натиснем аз пък. Вече ни трябва лапис за енджантване, нали, слагате предмета, който искате да енджантвате. Трябва ви лапис, слагате лаписа. И, примерно, на трети левел искате да енджантвате и ви показва само първи енджант какъв е. Unbreaking 1. Нали, ако събера 30 левел и ако, нали, това с букшелфите го направя на 30 левел, ще ми показва примерно, ако сложа кирката, примерно тук ще ми показва Fortune. Нали, на 30 левел, нали, слагате 3 лапис и ще ви отнеми само 3 левела да го енджантните, което е много яко и по-улеснено енджантването. Нали, отнема ви само 3 левела и 3 лапис за енджантните и показва първия енджант. Това е много яко в, нали, система, новата система на енджантване. Ако някой гледа този клип в 2013 година, не. Исках да кажа 2015-16. И по-нагоре. И човека от бъдещето. Този клип е стар. Не ме, може да са сложили летящи уреди в Майнкрафт, но сега са добавили такава система, да. Това е послание към бъдещето. Да, сега. Ето какво направих. Спрелагващи ба компютъра. Така. Това е риболовното място, там. Не знам точно как да го нарека. Ето. Като се влезе. Ма си празни. Не празни често, е. Нали, рибата. Върицата. Тук печки си пека рибата. Тук ще са всякакви видове риби. И, нали, тук е едно легло, ако случайно е тъмно и минавам наоколо да спа. Тук един торт ще сложа. Тупът не мога. Да. И да, според мен се получи добре мястото, нали, къщичката, така се нарече. Но не ми харесва как е закопана в това. Мисъл, искам. Как минах покрай това? Дори не исках да мина ете, ама минах ете. Ето сега пък не мога. Кът искам става. Кът искам не става, кът не искам става. Да, ето как се получи отстрани. И тук ще го разкопавам още, естествено. Ето тук е много грозно се получи. Тук имам една пътечка да се влизам нагоре. Ето от всички страни как се получило, да. Не мога да строя хубаво. Това беше най, нали, всичко, което дам от себе си. С жълто стъкло го направих да се отива с, нали, с оня къщичка отгоре. Е оная къщичка. И сега как лове риба, без върлица, естествено. А.
Трябва да ми в инвентара, защото сега съм гладен. Да, ще ловя една риба, нали колкото да демонстрирам. Иначе ще си ловя извън кадър, то е ясно. Къде се качвам? Питате. Еми, аз по принцип къде е тук ловя. Нали качвам се тук. Бум. Печена пуйка! Кош! Аз съм Майкъл Джордан в Майнкрафт. Ама защо бърницата се бъгва така? Както иде. Е така по-наблизко да го виждам. Хайде! Хайде бе! Добре. Както иде. Сега ще говорим на рибата. Да, стар индиански обичай. Говорете на рибата, за да си хване на бърницата. Уга бъга, уга бъга, уга бъга. За теб има един златен червей, който трябва да го изядеш. На върха на въдицата има златен червей, който трябва да го изядеш. Изяши вън е златен червей! Изяши вън е златен червей, ще бъга. Изяши вън е златен червей! Какво хванах? Нищо не хванах! Нищо не хванах! Добре, риболовното място се промени. На върха има... Не гледай кокошката, тя се опитва да ти разсейва с водомагия. О, шамана на племето Кокозу! Кокозу, ще му убий Кокозу! А! Умри Кокозу! А, така Кокозу умря. Кокозу ларна ми! Не тая ми... Направи водомагия на компютъра. Добре, както и да е, сега сме говорили по сути. Да забавляваме малките деца. Ето. Да. Да забавлявам децата. С тия кокозу и папозу. Айде си стига сега сериозно. Да. Някой не обича да има сериозно дело. Аре. Хвани се на шибаната върлица. Сега ще говоря като на големи. Хвани се на шибаната върлица. Аре, плувай до върлицата. Не ти бе, педарас! А, тъй. Отя е. Майка ти те вика. Гледай го, гледай го, гледай го. О, о, о! О! Защо шибан триплар? Добре. Като цяло, това беше клипа. Искам да ви кажа, нали, завръщам се да качвам по-често. Къде да... Бъдат айтемите, които ще си слагам, нали? Това са те буклуците, които са ми от риби. Той клип, нали, искам да ви кажа, че се завършвам да качвам клипове, колкото често, рядко. Колкото рядко си качвам клипове, сега ще качвам още по-рядко. Да ви гами. Метап са. Да, завършвам се да качвам по-често клипове. Нали, защото сега бях на дъска. Не, просто му мързеш. Той клип беше по-кратък от обичайното. Да, по-скоро информативен, отколкото, нали, епизод, защото не оцелях горе-долу. И да ви покажа какво съм направил в урода. Как съм се развил. О, забрах да сложа водицата. И да. Имам тако. Ако искате да говорите с мене в Skype, в описанието има фен Skype-а ми. Просто натиснете на description-а, натиснете show more или там more, както и... Ако ви на български, покажи повече, ако на английски, там... Не знам, аз съм на български тече. И да, там ще видите Skype-а ми, ще видите... Ако случайно има background музика. Не знам дали ще слагам бакграунд музика. Има песента от интрото. От аутрото също. Защото имам вече и аутро. Какво друго? Какво друго може да намерите в описанието? Фейсбук страница? Не. Защото... И да сложа фейсбук страница, аз там влизам...
да кажем, на месеца нито един път. На 3 месеца я вляза, я не вляза. Тъй, че едва ли ще ви... Нали... Едва ли ще искате да... И аз влизам, какво? Да видя дали съм изпам или излизам. Не публикувам, много рядко публикувам неща. Не съм такъв фейсбукър. И да, благодаря, че гледахте този клип. Бай-бай.